13 награди ще бъдат връчени тази година. Имената на наградените ще станат ясни по време на официалната церемония. Голямата награда «Любимец 13», легендата на българския театър, ще бъде връчена посмъртно на Златина Тодева по повод 90 години от рождението й. Тя е и почетен гражданин на Димитровград. Тази година темата на националните награди е «Пътят на актьора». Критериите тази година въз основа на темата са актьори, които достойно са извървели определен етап от своя път на развитие. Тоест особеността, която не различава и от другите подобни театрални награди, е, че не се дава наградата само за една роля, а за няколко, тъй като се проследява етап от развитието. Ще започнем от много младия човек, който е тръгнал да върви по пътя на актьора и се стига до легендата. Наградите се определят от 5-членна комисия от актьори от различни поколения, която е работила година и 2 месеца. За да оцени качествата на номинираните, комисията изгледала 113 спектакъла и 1064 актьорски превъплъщения. А на 17 октомври, рождения ден на патрона на театъра Апостол Карамитев, Димитровград ще се превърне в центъра на театралния живот в България. Входът е с покани. Бихме искали наистина да бъде празник, затова в всички покани сме отбелязали, че ние искаме да видим залата пълна с хора в официално облекло, да се изрази почет към Апостол Карамитев, да се изрази почет към всички тези звездни актьори, които ще се качат на сцената. Димитровград е една от малкото общини в България, която отделя 5,61% от общинския бюджет за култура. След наградите Аскери и Кар, които се връчват в столицата, единствените от подобен ранг са в Димитровград, което е сериозен атестат за работата на театъра, коментира кметът Иво Димов. За мен беше важно като кмет в годините не само да запазим театъра като такъв, но и да продължим да го развиваме, да има театрални, не само театрални постановки, но той да се превърне в една истинска институция на културата. И отново казвам, благодарение на работата на екипа и на господин Боянов, мисля, че това е факт. Това, към което се стремим, е да създаваме национални събития. И тези национални събития да бъдат в диапазона, свързани и с икономика, и с култура. Очаква се на церемонията да присъстват едни от най-известните и обичани български актьори, сред които Марио Скуркински, Йосиф Сърчаджиев, Герасим Георгиев Геро, Юлиан Вергов, Владимир Карамазов, Захари Бахаров, Лидия Маравиля, Милица Гладнишка и други. От тази година съпътстваща дейност на националните награди е и книгата «Пътят на актьора», съдържаща очерци за всички наградени актьори.